Аз имам път. Този много килна. Не бих някак. Това се изгол. Знаеш ли играта? Аз играм. Воу. Убиха. Да. Ей, аз ще изтегля някоя нова игра. Която Искаш ли на стълбите да седнем? не. Мамо, може ли да седна с това момченце на стълбите да седна? С това момченце на стълбите да седна. Защото може ли? Аз казвам Ники. Забравих да ти Аз съм Константин, приятели. И на мен. На колко си? 8,5. 28 септември ставам на 9. А ти? Аз там на 15 октомври 11. Да. Времето ще ми. Ето тази игра ми е Ще любима. изтеглиш това версия. А? Може? Мамо, може ли? Сериозно? Аз съм с мама. Аз съм с мама. Моля? Да. Да? Как добре, чакай само да я сложи така. Да. Добре. Да ти помогна. Благодаря. Пускай. Това е лошо. Може да се щупи стъклото и да падне върху нас. Палечко стъкло на хода се чупи от течение. И нашите се чупи. Искаш втората версия. Ще скачиш четвъртата. Нямам. О! Това е това. Не знам, отвличане на хора. Я давай. О, това е яко. Я го давай. Само. Ти как... Ти... Снимам в момента. Да. Не. Защо не говориш, а? Говоря? Звука на колко ти е. Ама ти от профила ли си го снимаш? Кое? Това. Не. На YouTube ли го? Да, ще го кача. А защо си пуснал интернет, като знаеш, че тук има Wi-Fi? Къде? От тук има. И тук има Wi-Fi. Някои не са заключени. Но сама... Аз имам 4G и не ползвам на другите. На какъв оператор си? На Теленор. Аз съм на Viacom, но баба ми е на Теленор. Но не се е научила да използва тъчскрин. Използва само с копчета. С плесни карти. Той е Viacom, като ние не ги плащаме. Друг. Тази му често ти си доста възпитан. Имаш. Ей, някакви не го мъст. пипай. Това е това. От татуировките на Дима преди много отдавна си... И ти още си го пазиш? И сега си... Вчера си сложих и ми се залепиха космите за тия. И мама каза, че там не са мои и изчакам да падна. Че ми се е залепил за космите. И готово. А ти защо имаш... Как се прави това бяло да ти имаш? Така с натискане. Бяло. Клипа продължава ли? Чакай да зареди. Винаги Да, се... знам. Само, че... Много ще трябва да влезна.
Ето това. Чакай. И ще играе тук горе ли е това? Казах ли ти? Чакай, че зарежда. Не знам. Понякога така да заблокира за малко и трябва да... Ого, яко е. Гледай. Кръвни, нали? Не, само полиция. Да. Но може да... Ама много бавно зарежда. Изчакваме му дай. Да, И направо. то ще зареди. Аз и преди съм някои блокират много пъти. Но съм ги изчаквал. Не, имам идея. Спокойно. Ще изтегля. На много? Ще изтеглиш на много ли? Това ли ти е плана? Окей. Да, знаех си, нали? Не. Какво? Не мога да изтеглиш втората месеца пак. Тази ще си качваш ли? Виж, че е втората. Давай, качвай си я преди той да умре. Да, наистина, мисля да я каша. И после ще снимам клипи на нея как играя. Нали сега ще играеш на нея? Тако. Виж, Да. горе-долу леко бързичко се зарежда, нали? Понякога на мен не ми се зарежда толкова бързо. О, яка картинка. Той е як. Да, мисля, че ще играеш с него първия път. Да, знам. А играл ли си GTI? О, тук има някаква GTI-ка. Това ли? Не, това. Не е GTA. А какво е? Някаква Clash of Crime. Мафия ганг. Харесва ли ти? Не. Тази повече ми хареса. Кажи. Секунда. Добре. Ела с мен. Ако искаш да. Добре. По-добре да сме готови. Кажи. Узнаявайте. Да, кефи ме. Аз съм гледала споклетото. Аз не съм до някъде го гледам. Ама, да я пробвам ли? Нещо ще ти харесваш ли? Аз съм се харесала. А това за теб ли е? Да, това да ви... Това е моето ми. Аз мисля, че е за мен. Качи се. Айде да излизаме на стъп. Разя. Уоу. Това за клипа ти седи така. Съжалявам, но ще спра за малко клипа на пауза. И продължаваме с клипа. Да, да видим сега. Ей, лицето ми е как изглежда. Да плача тук. Не съм мускаш, Мария. Не. А мен не ме е страх от нещо. Так, не те е страх. Трябва е страх. Ето, имаш карта. О, това е яко. Да, как да се обръщаш?
Оце него. Грам него. Ето тук тия червените където виждаш червен. Където Това ще правя. Ако ни научите. Има червена стрелка, значи червена стрелка. Къде деца? И нямаме червена стрелка. Това е спикерите ни играе. Ето я, Точно ясно. Тебе играта. Я изстрелих. Да, скучно е, нали? Някакви кръци са се качили на покрива и аз как да ги намеря? Това третата ли версия е? Не, но не ми харесва. О, не харесва ми. Кое? Яка е? That's my... Russian Police Crime Simulator. Чакай. Crime Simulator. И виж, ето ще се изтегля. Това е GTA вече. Да, харесва ми. Сан Андреас. О, с Богом. Сори. Чао. Много сори, извинявай. Чао. Радиото си. Прибирам се. О, взели си го. Това няма как да не си вземе. Това е просто бачанка и Уникат. Ето. Майка ти го то. Това на абсолютно всички тревещи. О, добре сте. Какво нещо? Играчка? Една пица. Не, може ли играчка? На. Що? Дала съм ти играчки, пари не давам. Защо? Защо? Защото не си девет. Добре, може ли поне да разгледам камера? Всичко друго да, много играчки. Аз съм другия. Добре. Добър ден.
Голф количка. С голф стикове. Я забрах. Затова е тук, защото ги чупат си се вадат, да не се изгуби. Може ли само да я видя? Да, изведи, погледни го и го остави. Изглежда като Той е доста внимателен. Изглежда, да. Затова са ми ги оставили на каса. Да не се пише. Та-дам. Ти готов ли си? Приятна работа. Ами това беше от мен. Богом.